Мал съм далек на бузата. Имам ли далек на бузата? Няма Имам на скулата. И оттам тръгна цялата система. Скарахте се с баща си? И оттам край. Той му седи първи. Ще замах едно яре от дома да го изям. Приятели. Му седи година и 7 месеца. И след това, за това яре, 2-3 години затвор за едно яре. Година и 7. Година и 7 за едно яре. Стига бе. И то баща ми му седи. При сметка. Ма за едно яре и то от семейството една година. Аз не го вярвам това. Аз си го казвам директно. Дай гвардеец на мавзолео. И 93-та стана мазалото от баща ми. На 23 години сте бил, така ли? Да. И от тия 23 години съм на улицата. Верош? Добре, като излязохте Не от съм си затвора, владил и лична карта от 96-та година. а като излязохте от затвора, примерно, не се ли опитахте да си намерите работа, да се установите? Защо на улицата директно от затвора? Няма работа. Няма. Сега са ми обещали някаква работа за 25 лева. На ден. Да, да се качва песък и гипсокартон. Там не знам на кое беше. Ма 25 лева си 25 лева. Не е ли така? Така е.